Здравейте, уважаеми зрители на Game Masters TV от клуб Стикс в София, където ще станем свидетели съвсем след малко на един исторически момент за лигите на Game Masters. Първият изобщо финал на плейофи по Powerball. Какво е Powerball? Съвсем след малко в коментара ми. Сега обръщаме вниманието си към отборите, които заслужиха правото да играят в този финален матч за сезона. Sharpshooters завършили първи в класирането и аматьорите, които завършиха втори и трябваше да спечелят матч да стигнат до този финал. Но в крайна сметка те успяха да го направят. И сега за тях на масата застава Иван Минков, 5-ти ранг, който ще играе срещу стърлецът Момчил Николов от 6-ти ранг. Съвсем набързо правилата на Powerball. Играем с правилата за 9-та топка, като всяка отбелязана топка се равнява на точка в сметката на състезателя, който е отбелязал, а топка номер 9 се равнява на 3. Съответно, на екраните си виждате, Иван Минков ще трябва да спечели 38 точки, за да спечели този първи матч, а Момчил Николов ще има нужда от 46. Лагът бе спечелен от Николов и сега ще станем свидетели и на първото разбиване в този финал. Sharpshooters определено като фаворити, тъй като те завършиха първи в класирането след края на сезона с 404 точки, следвани именно от аматьорите с 375. Аматьорите трябваше да победят на полуфинал отборът на Dynamite, което не бе никак лесно, но в крайна сметка Стефан Маргенов и компания успяха да се справят с тази първа задача и сега започват с Иван Минков по същия начин, както започнаха и полуфиналът, този финален двубой. Момчил Никол вече е на масата, отбеляза от разбиване дълга единица и вече 2 точки в неговата сметка. Той има цели 8, които ще трябва на вакса заради хендикапът в тази среща. Иван Минков претърпя доста съкрушително поражение в матча срещу Dynamite. Там аматьорите отново започнаха срещата именно с него, но той се натъкна на Калуян Цветков, който се намираше в превъзходна форма. Освен това, Калуян Цветков бе и с един ранг по-нисък от Иван Минков. Играше само до 25 точки. Съответно, Цветков спечели с 25-7 тази среща, което отреди и командна преднина за Dynamite с 19-1. Само че малко след това Ники Стоилов успя да възвърне надеждите на своя отбор за обрат в този матч, печелейки срещу острието на Dynamite ракетата Георги Горанов с 65-66, а след това на двойките Маргенов и Минков успяха да победят Милославов и Анастасов в изключително драматична среща, в която Милославов и Анастасов имаха нужда от една единствена точка, за да осигурят матч на внезапна смърт, но така и не успяха да стигнат до нея. Поради което аматьорите спечелиха с минималното 31-29. Междувременно Николов отново е на маста след фал, който Минков направи по топка номер 3. Сега обаче пропусна сравнително лесна топка номер 5. Имаше доста добра възможност тук да разчисти оставащите топки на масата. Все пак той води с 3-1 в това плахо начало и за двамата състезатели. Между другото, матчът между Ники Стоилов и Георги Горанов от полуфиналът между аматьорите и Dynamite можете да гледате по Game Masters TV. Абонирайте се за каналът ни, тъй като там ще публикуваме тепърва и други матчове. Било то по Powerball или някои от другите дисциплини, които се играят в Game Masters в момента. Тук опит за сейфти на Иван Минков. Мисля, че затвори точката за вкарване, която Николов трябва да удари по топка номер 5 за попадение. Но той със сигурност вижда ръбче от тази топка. Така че излизането от снукър не е никак трудно. Едно от правилата в Powerball, както и в 9-та топка, е фактът, че ударите не се обявяват. И ако тук или седмицата или петицата бе попаднала в джоб, Момчил Николов ще да остане на масата. Това обаче не се случи и сега топка за среден десен, с която обаче Минков ще трябва да пропътува доста голямо разстояние, конкретно с кюбол, за да се върне в долния край на масата и да може да атакува топка номер 7. Много добро изпълнение на Минков. Закова бялата точно където искаше и с ръка да я бе поставил, може би нямаше да се справи по-добре Иван. И сега от тук има опция да се приближи до топка номер 8 и да разчисти тази маса, което ще бъде доста лошо начало за Момчил Николов. Студен душ още от съблекалните, както казваме на футболен език. Тук обаче Минков
Не се постара достатъчно, остана близко до долния борт и сега дълга осмица, която няма да е никак лесна за него. Пропуска. И сега подобен удар пред Момчил Николов с тази разлика, че пласирането е още по-трудно от това, което имаше Минков, говорейки за топка номер 9, която ще донесе цели 3 точки в актива на един от двамата състезатели. На масата в момента има 4 и ще бъде чудесно, ако Николов успее да ги открадне, тъй като напомням, че той трябва да се справя и с хендикап в тази среща, само че заклати топка номер 8. Добрите новини за него са, че тя остана близо до страничния борт, без опция за атака. Може да опита крос дабъл Иван Минков, но това няма да бъде никак лесно със сигурност. Нещо много интересно от редовния сезон. Междувременно Иван Минков прави фаул и сега Момчил Николов има прекрасна възможност да разчисти тези две оставащи топки на масата, с което ще поведе с 7-3. Тази осмица няма да представлява проблем. Важно е пласирането за топка номер 9. Какво направи Момчил Николов? Имаше топка в ръка и осмица пред предвестието на долния десен джоб. Извинява се, тъй като изкара късмет и скри осмицата, поне частично за топка номер 9, но този пропуск бе непростим. Явно напрежението си казва думата. Това, че Момчил Николов играе на финал и тук аматьорите могат да бъдат поне малко привилегировани, че вече изиграха един матч през деня и успяха да навлязат в обстановката на този финал малко по-бързо. Момчил Николов има опит в изяви на телевизионна маса. Напомням за един финал в лигите по билярд 8 топка, където той игра срещу Панайот Пехливанов. Там той отново загуби, въпреки че срещата бе доста драматична. Тогава Sharpshooters останаха втори в първия сезон, в който участваха в лигите на Game Masters, а Химик спечели първата си титла. Сега, подобно на това, което направиха в лигата по билярд 8 топка, Sharpshooters участват още с първия сезон, въпреки че той е първи за всички отбори, в финалът на плейофите и имат шанс да станат първите шампиони Game Masters в тази дисциплина. Суперзвездата на Game Masters Ники Стоилов дава съвет на Иван Минков как точно да изиграе тази топка. Може би се вижда малко ръбче от черната, което Иван Минков да атакува, но проблема тогава е, че бялата може да отиде в горен десен джоб. Така че може би опция за удар през един или през два борда, който ако се окаже достатъчно успешен, може дори да направи така, че топка номер 9 да бъде отбелязана. Стига контактът първоначално да бъде с топка номер 8. Това ще бъдат 3 точки в сметката на Иван Минков. Доста дълго продължи този тайм-аут. Все още няма часовник на телевизионната маса в Game Masters, но това е едно от подобренията, които със сигурност ще се стремим да направим в най-скоро време, за да може предаването да стане още по-динамично и още по-интересно. Същевременно да спомена интересната история, която двата отбора имат помежду си от този сезон, а тя не е хич малко. Изиграха два мача помежду си, като в първата среща аматьорите загубиха от Sharpshooters с минималното 32-28. Тогава Павел Петков победи Ники Стоилов, Светослав Георгиев записа победа за аматьорите срещу братът на Момчил Николов, Николай Николов, и на двойките Петков и Николов победиха Стоилов и Георгиев. Тегляйки линията, тогава Sharpshooters спечелиха само с 4 точки. Междувременно Иван Минков направи фаул и сега тайм-аут и в отборът на Sharpshooters. Осмицата може да бъде атакувана за горен десен джоб, но не съм много сигурен каква част от нея вижда Момчил Николов, предвид че пропусна и сравнително лесна топка. Може би тук комбинацията 8-9 е по-добрият вариант. Именно това се случва. Въпреки че Илия Марковски, капитанът на Sharpshooters, даде инструкции, Кирил Динев остава на масата, за да гарантира, че бялата ще бъде поставена точно където трябва. Да, без проблеми. 3 точки в сметката на Момчил Николов и след фрапантен пропуск през този първи фрейм, все пак той излиза напред в резултата с 6-3 и сега ще разбива във втората партия.
Топките се пръскаха добре, мисля обаче, че нямаше попадение. Уингболът, топката намираща се най-вдясно на рака, се заклати в челюстите на горния десен джоб, но не пожела да влезе в него. Така че сега масата се връща Иван Минков. Двамата използват и Magic Rack, който спомага за по-плътното подреждане на топките върху масата преди началният удар, така че те да могат да бъдат разпръсквани максимално добре по масата. В този първи сезон на Powerball нямаше правило, което да обуславя какво точно трябва да се изисква от разбиващия удар. Ако гледате записът на двобой между Ники Стоилов и Георги Горанов от полуфинала между аматьорите и Dynamite, ще видите, че Георги Горанов използваше така наречения soft break, удряше топките доста леко и именно този Wing винаги попадаше в горен десен джоб. От новия сезон по Powerball това, разбира се, вече не е така. Там бе включено правилото за 3 топки, което гласи, че 3 топки след разбиващият удар трябва да преминат линията за разбиване, за да бъде разбиващият удар легален. Въпреки че в този финал нито един от двамата състезатели, поне до момента, не изглежда да се възползва от това правило, или по-скоро от липсата на това правило. Тук изглежда бе в снукър, въпреки че ми се струваше, че ръбче от топка номер 1 се виждаше. Момчил Николов игра през борд, успя да излезе от него и сега дълга топка пред Иван Минков. Предвид ранга на двамата състезатели, няма как да очакваме игри на щека. Още повече, че тази маса не е толкова добре разположена. Има доста пътуване между топките. Пласирането за оранжева топка номер 5 също няма да бъде тривиално. Тук обаче е много добро изпълнение на Иван Минков. Минков удря топките с доста голямо самочувствие, което е нетипично за играч от по-нисък ранг. Тук пропуска, но и в предишният фрейм изигра няколко много добри удари, за което можем само да му сваляме шапка, тъй като напомням, че малко по-рано през деня той бе разгромен от Калуян Цветков и обикновено след такава загуба играчите малко или много са доста плахи на масата и правят доста непредизвикани грешки. Това обаче не важи за Минков. Тук добър опит за попадение на Момчил Николов, който обаче мисля, че можем да запишем в графата Safety, тъй като виждате къде остана бялата. Дори да бе вкарал топка номер 2, надали щеше да има опция да вкара топка номер 3, която се явява червена. Така че сега излизане през, може би, 2 борда за Иван Минков е логичното продължение. Още повече, че той е в лек китайски снукър. Докато той мисли, вторият матч през сезона, който се изигра между Sharpshooters и аматьорите, отново завърши 32 на 28, но този път в полза на аматьорите, така че точките между тези два отбора са напълно изравнени преди началото на този матч. 60 на 60. Тогава Светослав Георгиев отново постигна победа срещу Николай Николов, като този матч бе изключително важен за титлата играч на сезона, малко повече за това по-късно. След това Момчил Николов загуби на свой ред от Стефан Маргенов, но братя Николов и в тандем двойки успяха да победят Ники Стоилов и Светослав Георгиев, за да смалят щетите на загубата си до 28 на 32 и съответно сега наблюдаваме рестарт на този двубой, само че вече на ниво финал на плейофи. Иван Минков успя да излезе от снукърът, който му постави Момчил Николов. Сега трудна двойка, която Николов изигра като крос-дабъл. Пропусна, но не остави нищо лесно на Иван Минков, така че може би ще го видим на масата съвсем скоро. Тази топка е изключително трудна за среден десен джоб. Може би Минков трябва да помисли за сейфти вариант. Може да се опита да изпрати бялата за топка номер 9 и топка номер 3, плъзгайки се по топка номер 2. Това бе по-скоро нещо като така наречения Google Shot. Удари топките с надеждата нещо да влезе някъде. Нямаше късмет обаче и сега лесна двойка за Момчил Николов. Само че пласирането за топка номер 3 няма да е никак лесно.
Успя да вкара, остави си бялата на борт. Има ъгъл, с който да вкара топка номер 3 в долен ляв. Дори ще има пласирани за топка номер 4, ако успее да го направи, но това е изключително трудно изпълнение. Срещна борда още преди средния джоб Николов и сега Иван Минков ще се върне на масата. Този фрейм се развива. Още нещо интересно, което споменах вече, частично, свързано с играчът на сезона. В тази битка бе замесен именно и Иван Минков. Трима състезатели имаха шанс да спечелят това призвание преди плейофите, което всъщност важи и в правилника на Game Masters. Мачовете от плейофите не важат за индивидуалната ранглиста и съответно нямат отношение към титлата играч на сезона. Тук феноменален изстрел на Иван Минков. Повечето играчи биха отказали този удар, просто защото ще се оплашат, че бялата ще влезе в среден десен джоб. Не само, че Иван Минков го предприе, освен това той го изигра така, че си пласира и топка номер 5, само че изглежда избърза с този удар. И въпреки феноменалното попадение, сега остава крос дабъл за Николов. Все пак това показва, че Минков има наистина огромно самочувствие в момента. И от това трябва да се плаши именно Момчил Николов, тъй като освен самочувствието и точките, които трябва да спечели Николов, той трябва да преодолее и хендикапът в тази среща, който на пръв поглед не звучи много, 8 точки, но 8 точки не са никак малко, това е почти цял фрейм. Но в пропуск от разстояние, записан под името на Иван Минков. И сега дали тази топка може да бъде вкарана без да направи фаул Момчил Николов. От този кадър изглежда, че това е така. Трябва да бъде доста прецизен обаче състезателят на Sharpshooters. Много добре изигра този изстрел, използва максимално широчината на джоба. И сега шестица по късия борт, с която ще може да излезе обратно към центъра на масата с кюбола. И оттам разчистването на тези топки, макар и не лесно, е напълно реално за състезателят на Sharpshooter, само че той пропуска отново. Доста пропуски и на двамата. Не, че е нетипично, но все пак, може би, напрежението от финала си казва думата. Връщам се на темата за играч на сезона. Кръг преди края, Светомир Милославов си беше осигурил титлата с 3 победи в 3 мача. И двама състезатели от аматьорите, Иван Минков и Светослав Георгиев, бяха с актив 2 от 2, което значеше, че ако Милославов не вземеше участие в последния кръг, което се и случи, Минков и Георгиев трябваше просто да спечелят мачовете си, за да се изравнят с него и съответно да спечелят и те титлата играч на сезона. В Game Masters няма абсолютно никакъв проблем тази титла да бъде спечелена повече от един играч. Много добро подрязване по късия борт на Иван Минков. Та в този последен кръг Светослав Георгиев игра именно срещу Николай Николов от Sharpshooters и започна матча доста лошо. По всичко изглеждаше, че напрежението му идва в повече и той няма да се справи, тъй като първите 4 или 5 фрейма бяха спечелени от Николов. Но все пак Светослав Георгиев показа характер, успя да се окупити и да обърне матча, спечели с 38 на 34. Матч, в който и двамата състезатели играха до 38. И по този начин също направи активът си 3 от 3. Иван Минков обаче не игра в този кръг. Доколкото разбрах, имаше ангажимент, който го отведе далеч от София. Така че той просто нямаше как да се включи в надпреварата за титлата играч на сезона. Иначе убеден съм, в аматьорите щяха да му дадат тази възможност. Така, Иван Минков остана само с мечтата, да го кажем по този начин, въпреки че не загуби матч през редовния сезон. Първата му загуба бе едва в плейофите. А играчи на сезона бяха Светослав Георгиев и Светомир Милославов. Междувременно Момчил Николов пропусна, при това не с малко, една топка номер 9, която сега остана заложена за Иван Минков по дължината на масата. Ударът не е лесен, но пък и ъгълът не е чак толкова голям, а ако вкара тази топка Иван Минков, ще изравни резултата, който ще стане 10 на 10. А това са, разбира се, лоши новини за Момчил Николов. Пропуска и Минков, къде отива топка номер 9.
Ако трябваше да си избира къде да спре девятката след пропуск Иван Минков, това може би бе почти оптимална позиция. Сега тънко подрязване или кросдабъл за Момчил Николов. Разбира се, има опции за сейфти, при която да изпрати топка номер 9 по средата на горния късборд и да върне бялата към долния. Да видим какво ще предпочете снайперистът. Подрязва, дори преподрязва. Тази топка нямаше скорост. Ако бе ударил малко по-силно, може би гравитацията щеше да спечели. Сега Минков трябва просто да се концентрира, за да направи фаул, какъвто видяхме и преди малко, когато вкара по дългия борд бялата с прицелната топка. Разбира се, това не е проблем за него. Тази деветка е подарена на Минков и вместо 13 на 7, сега резултатът е 10 на 10. Това, разбира се, няма да се хареса на състезателят на Sharpshooters, тъй като отново напомням, че той трябва да се справи освен с Иван Минков и с 8 точки хендикап. А равенство след, да го кажем, първата четвъртина от матча, значи, че хендикапът все още е наличен. Както е, между другото, и Иван Минков. Сух брейк и дълго откриваща сега за Момчил Николов. Много добро попадение, предвид, че бе и в лек китайски снукър. Предвид положението на топка номер 2, над която трябваше да се прицели. Още едно попадение от разстояние. Сега ще трябва да изиграе трети поред дълъг удар. Топка номер 3 по дължината на десния борд. Това изглеждаше доста спорно, тъй като топката отиваше към челюстите, а не към средата на джоба. Все пак ударът се оказа добър и 3 добри удара за Момчил Николов. Точно това му трябва. Трябва да се оттърси от пропуска, който направи по топка номер 9 и съответно да започне да печели фреймове срещу Иван Минков, за да навакса хендикапа. Тук 5,5 за пласиране, слаб 2 изстрел за вкарване, въпреки че топка номер 4 не беше лесна. Поне сега я остави трудна и за Иван Минков. Нека да спомена и за третият матч, който се изигра на тези плейофи. Четвъртфинал между отборът на Dynamite и Runout. Там Калян Цветков бе отново безпощаден. Победи с 20 на 0. В частност в матча 25 на 5 Румен Палмов. Тук, между другото, Минков изигра доста хитро този изстрел, тъй като видяхте, при попадение щеше да има пласирана топка номер 5. Сега доста труден снукър, от който ще трябва да излиза Момчил Николов. Та Калян Цветков доста стъжни живота на Румен Палмов, тъй като няколко седмици преди това неговият отбор в лигата по билярд 8 топка Химик победи отборът на Палмов Ексбол на финалите на плейофите. Тогава Химик стана шампион, а сега Калян Цветков горчи още малко животът на вече бившият капитан на Ексбол и капитан на Runout, след като игра феноменално в този матч и не остави почти никакви шансове на Румен Палмов, въпреки че Румен Палмов бе 6-ти ранг, Калян Цветков 3-ти. Нивото и качеството на игра бе по-скоро разменено и не отговаряше на ранговете. Малко след това обаче Петър Анастасов загуби от Цветан Димов. Петър Анастасов спечели 42 точки срещу 31 на Цветан Димов, но тъй като Цветан Димов е 4-ти ранг, това бе победа в сметката на Runout. Това обаче доста улесни нещата за експлозивното дуо на Dynamite, Георги Горанов и Светомир Милславов, които отнесоха Николай Дунков и Цветан Димов с 38 на 6 и изведоха отборът си до полуфинал, като двамата и до ден днешен все още нямат загуба в лигите, що се отнася до мачове на двойки, най-успешната двойка за миналия сезон. Тук е момента да спомена, че и новият сезон по Powerball вече тече, при това с пълна пара. Всичките отбори, които споменах, с изключение на Runout, въпреки че и играчите от него участват просто с друго име, отборът на No Name, са записани, плюс няколко нови отбори, като нови слагам в кавички, тъй като те са съставени от участници в лигите на Game Masters по билярд 8 топка. Та общо 7 отбора ще премерят сили в лигата по Powerball през този втори сезон.
което със сигурност ще направи доста по-интересна. Наградният фонд също се увеличи и като цяло едно позитивно развитие за тази игра. Същевременно Иван Минков изпусна топка в ръка, нещо, което Момчил Николов направи в първия фрейм. Разликата е, че той доста трябваше да се протегне през масата, докато пропускът на Николов за момента се явява доста по-фрапантен. Тук добър опит за сейфти, само че топка номер 4 спя прекалено рано, а бялата продължи прекалено много. И сега пряка видимост към нея. Няма опция за вкарване обаче Минков. Със сигурност тук ще се опита да върне бялата обратно в горната част на масата и да постави снукър зад групичката, която се образува около точката за разбиване. Много тънко намери тази топка Минков. Това изглежда доста добре и изключително плътен снукър. От тук няма опция за излизане с джъмп. Мисля, че няма опция за излизане и през един борд, така че 6 плюс тук на Иван Минков за защитна игра. Изпусна питълното с топка в ръка. Сега гони дивото, но по всичко изглежда, че ще спечели правото още веднъж да играе от същата позиция, от която пропусна преди малко. Ще му бъде доста трудно от тук на Николов да излезе. През два борда, горен къс и десен. Не, опита се с фаут Николов да удари тази топка и успя, само че това бе след като бялата отскочи от борда, а след контакта нямаше контакт с друг борд, което по правилата и на Powerball и на 8-ма топка значи фаул. Така че втора поредна топка в ръка за Иван Минков. Едно от правилата, които съществуват в играта 9-та топка, но не съществуват в лигата по Powerball, е правилото за 3 фала. Тъй като тук не играем на фреймове, наказанието топка в ръка е достатъчно за състезателят, който го получил. Нов много добър изстрел на Минков, който успя да пласира петицата през дължината на цялата маса, но след това за пореден път изпусна лесната топка. Необясними пропуски на Минков. Успява да се концентрира, когато ударът е труден и да го изиграе, след което обаче пропуска останалата му доста по-лесна ситуация. Изкара късмет, тъй като отново остави снукър на Момчил Николов. Той успя да излезе и сега тази топка е налична за среден ляв джоб, въпреки че бялата се намира в близост до борда. Тъй като този удар не е толкова лесен, очаквам Иван Минков да го отбележи. Ясно е къде ще изиграе петицата. Въпросът е дали ще успее да задържи бялата на време, така че да спре за топка номер 6 за среден ляв джоб. Попадение има, топката се заклати в челюстите на джоба, но гравитацията спечели. И топка номер 6 също е налична за атака към този джоб. Ако успее да отбележе, пасирането за седмицата е почти автоматично. Единствено ще трябва да контролира скоростта на бялата Минков. А преди, че резултата в момента е 13 на 12. 6-те топки, които се намират в момента на масата, са от изключително голямо значение. Тук обаче Минков пресили с много. Резултатът вече е 13 на 13, но той си направи снукър. Трябваше доста по-леко да удари бялата, така че тя да отскочи от късия борд и да остане някъде в близост до, да кажем, линията за разбиване. Тя обаче обиколи масата и сега тайм-аут. Капитанът Стефан Маргенов идва да обясни на Иван Минков къде точно трябва да удари късият борд, за да излезе от тази ситуация. Виждате и Ники Стоилов в черно, вдясно на екраните си. Него, разбира се, може да го гледате в доста голям процент в излъчванията по Game Masters TV. А защо да не го видим в игра и малко по-късно днес, тъй като каквото и да се случи в този матч, дори и 20 на 0 да е резултатът, което вече няма как да се случи, ще има втори матч, в който не бих се очудил, ако матьорите решат да заложат именно на суперзвездата си,
която успя да спечели The Best of Game Master за 2015 година. Говорейки за това, можете да посетите сайтът ни www.gamemasters.eu, където има календар с всички събития, матчове от лиги и от квалификации за тази годишния The Best of Game Masters, в които можете да се включите и дори да се изправите срещу някои от състезателите, които виждате на екраните си. Илия Марковски се притичва на помощ, за да помогне на Момчил Николов не с карването, а с ъгълът, който ще му е нужен, за да пласира топка номер 8. Като си имам предвид обаче, че Момчил Николов играе с дясна ръка, нещо, което не важи за Иван Минков. Този удар няма да е толкова лесен. Нека да споменем нещо и за точкуването в тези матчове, което е еднакво за матчовете в плейофите и тези от редовния сезон. Като нека първо да отбележим, че Момчил Николов реши да не послуша съвета на капитана си, Илия Марковски. Не му хареса ъгълът, който капитанът на стрелците предложи и избра нещо по-простичко, което обаче се оказа доста по-ефективно. Пласира си доста добра осмица за среден десен и тук с едно коле, може дори с леко изтегляне, да си остави топка номер 9 налична. Чудесно попадение и почти права деветка за горен ляв джоб. Имаше нужда от тези точки Момчил Николов, тъй като резултатът доста заплашително варираше към равенство. В момента е 15 на 13 с тази топка номер 9. Предината на Николов ще стане 5 точки. Той обаче пропуска и оставя втора топка номер 9 в предверието на джоба, която ако сега Иван Минков отбележе, за да не урочасам и него, казвам ако, той ще поведе с 16 на 15. Грешката, която Николов допусна от топка в ръка, бе фрапантна, но последствията от нея не бяха пагубни. Тези две деветки, които обаче той остави на Иван Минков, са доста важни моменти в матча. Ако той бе отбелязал и двете топки номер 9, сега Иван Минков щеше да е с 10 точки, а Момчил Николов щеше да е с 21. Хендикапът щеше да си отишъл и психологическото предимство щеше да е на страната на Момчил Николов. Само че резултатът в момента е 16 на 15. Не само, че хендикап все още има, той дори се увеличава и Иван Минков едва ли не се чувства доста спокоен в свои води, поддържайки едно явно приятно за него темпо и печеляйки достатъчно топки, така че да остане в близост до точките на Момчил Николов. Тук опит на Николов от разстояние, сравнително трудна топка, която сега остава налична за Иван Минков. Тази маса е доста трудна, предвид място, на което се намира топка номер 4, в близост до топка номер 9. Доста разхождане ще има и нагоре-надолу по масата за останалите цветове. Така че очаквам още един по-бавен фрейм. Той обаче започва с добро попадение за Минков. Тук с леко коле може да пласира топка номер 3 и ако там успее да излезе топка номер 4, тя минава покрай топка номер 9, той обаче пропусна още топка номер 2 и сега тя е налична за Николов. Успя да вкара, доста плахо обаче. Можеше да се опита да се приближи към топка номер 3. Той просто заложи на това да запише точка в актива си. Сега доста трудна тройка, която той не успява да вкара. Дали обаче остави налична за Минков? Ако тази топка минава и Минков успее да изиграе достатъчно леко, ще има топка номер 4 за среден ляв джоб, за където тази топка със сигурност минава. Комбинацията 4-9 не е налична със сигурност, така че вариант е да играе с долен фаут с бялата, така че тя да премине от лявата страна на топка номер 9. Именно това се опита да направи Минков, получи му се страхотно, с малкото изключение, че не вкара топка номер 3.
което се явяваше главният компонент в това уравнение. И сега Момчил Николов се връща на масата. Докато двамата се борят с топка номер 3, нека да спомена и още нещо за точкуването в мачовете по Powerball. Всеки един матч, без значение дали той е индивидуален или по двойки, разделя 20 точки между участниците в него. Ако резултатът е размазващ, т.е. единият състезател не е успял да далеже почти никакви точки, другият може да обере всичките 20 на масата, с което да запише 20 пункта за отбора си. По другия, разбира се, имам предвид участник, тъй като това може да бъде и матч на двойки. А ако матчът е оспорван, съответно загубилият състезател взима част от тези 20 точки, която е все по-голяма, в зависимост от това до колко точки той успял да достигне. Най-малката разлика, която може да се получи в даден матч е 12 на 8, при положение, че и двамата играчи са достигнали почти до мизата, която им е била необходима, за да спечелят срещата. И всички вариации между 20 на 0 и 12 на 8 са налични в зависимост от резултатите, които се получават в матча. Нов пропуск тук на Николов. И сега от тази тройка Минков може да слезе към центъра на масата и да застане от правилната страна от четворката. Резултатът продължава да е 17 на 16 за него. Но за играч с лява ръка този изстрел всъщност не е никак приятен, така че той ще трябва да играе с удължител. Явно това не е любимото му устройство. И сега Николов се връща на масата, въпреки че ударът не бе чак толкова лесен. Добро попадение. Отново заложи само на попадението Момчил Николов. Не искаше да рискува с опит да обиколи масата и да се върне към нейния център през 3 борда. Сега дълга четворка, която е никак лесна предвид и близостта на бялата до борда. Пропуск, може би очакван, дали обаче не успя да скрие тази топка номер 4. Минков със сигурност вижда част от нея, но дали я вижда за вкарване, ще разберем след малко, тъй като от този ъгъл няма как да го направим, а все още нямаме възможност да снимаме мачовете в Game Master с две камери. Надявам се в скоро време и това нещо да е възможно, но за сега действителността е такава. Минков виждаше тази топка, успя да отбележи, но не успя да се отдалечи много от горния борд. И сега дълга топка номер 5. Отново точка предина за състезателят на аматьорите. Връщайки се на дискусията за точките, ако Минков спечели матча, без Николов да отбележи повече никакви точки, нещо, което надали ще се случи, матчът ще завърши 17 на 3 за аматьорите, а ако Минков в случая загуби на 19 точки, тогава резултатът ще е 16 на 4 за Sharpshooters. Така че някъде между тези два резултата ще фиксираме и финалните точки в този матч. Нов пропуск на Минков, който по-скоро можем да запишем в графата озадачаващи. Изигра трудна петица от разстояние и след това пропусна доста по-лесна шестица. Така че шанс, от който Николов трябва да започне да се възползва. Къде отива бялата? Всичко е наред. Искаше му се да спре малко по-рано, за да има по-малък ъгъл към топка номер 7. Сега обаче ще трябва да я подрязва. Тук има опция за сейфти удар Николов. При това никак не е лоша. Топка номер 7 може да мине между 8 и 9, а бялата да остане на нейно място. Това е логичното продължение, тъй като вкарването тук е доста рисково. Предпочете да изпрати бялата в тази посока, а седмицата да остане близо до осмицата. Получи се. И сега шах за Иван Минков. Излизане през един борд, мисля, че няма. Осмицата пречи. Така че или два борда. Горен къс и ляв борд. Или пък излизане през един борд, но от долната страна на масата, което значи, че бялата ще трябва да пропътува доста сериозно разстояние.
Тук има опция за излизане и с джъмпшот, но не съм сигурен, че Иван Минков владее този похват. Въпреки че именно това гледа Иван Минков. С лека досада подскочи, индикирайки, че ръстът му ще бъде проблем за това изпълнение, въпреки че бялата се намира в близост до борда. А Стефан Мергенов вече е около масата, давайки тайм-аут и инструкции за Иван Минков. Дали може да се мине между топка номер 8 и топка номер 9, така че Минков да удари борда горе-долу, където Стефан Мергенов е поставил в момента ръката си, и с десен фаулс да успее да устърже боята на топка номер 7. Трудна ситуация за Минков, тъй като ако даде топка в ръка, доста вероятно Момчил Николов да се справи с оставащите 3 топки на масата, които се равняват на цели 5 точки. И съответно отново да излезе напред в резултата, нещо от което състезателят на Sharpshooters има жизнена нужда. В крайна сметка излизане през 2 борда. Това е съветът, който изглежда Стефан Мергенов дава финал на Иван Минков и му показа къде трябва да удари късия борд, за да мине бялата по линията, която ще го отведе до топка номер 7. За Иван Минков вече споменах, че през редовния сезон имаше 2 победи в 2 мача. Момчил Николов също записа 2 победи през редовния сезон, но в 4 мача. 50% успеваемост. Това е неговият 5-ти матч. Докато за Иван Минков това се явява 4-ти матч по Powerball. Тук, разбира се, не броим мачовете по двойки. Където Иван Минков, между другото, е в списъкът на най-успешните двойки през този сезон в тандем с именно Ники Стоилов. Тук доста добре успя да се справи Минков с излизането от снукъра, но остави тази топка номер 7 за Момчил Николов. И след този дълъг тайм-аут сега добър шанс за състезателят на Sharpshooters да се върне в този матч. Та Иван Минков в тандем с Ники Стоилов записа 2 победи в 2 матча, така че преди плейофите Иван Минков нямаше никакви загуби в матчовете по Powerball. Тук добро попадение на Момчил Николов. Остана близо до борда. Щеше му се да има малко място за работа по бялата. Не съм сигурен колко е права тази топка. Насили нещата и в крайна сметка нищо трагично. Извинява се, тъй като остави снукър на съперника си и сега Минков ще трябва да излиза през десния борд най-вероятно. Та, Иван Минков и Ники Стоилов, казах вече 2 от 2 през този сезон. Втората най-успешна двойка в лигата по Powerball. На първо място с 3 победи от 3 матча Георги Горанов и Светомир Милславов. Така че, ако днес се стигне до двойки, можем да видим в действие и Минков за трети пореден път реално през деня, включвайки матчът му с Калян Цветков. Сега, тук имаше фаул, тъй като нямаше контакт с борд след ударът на бялата по черната. И какво направи Момчил Николов? Втори пропуск, топка в ръка, хвана се за главата и той не може да повярва какво се случи. Резултатът беше 19 на 19 и с тези 4 точки той щеше да води с 23 на 19. Ако сега Минков открадне тези 4 точки, това значи, че подаръците, които Момчил Николов направи до момента в матча, оставяйки точно такива топки на борд за Минков, ще стане 10 точки. Това умножено по 2, тъй като тези точки, ако не са в актива на Иван Минков, щяха да отидат в актива на Момчил Николов. Знаеше, че в момента Момчил Николов можеше да размазва Иван Минков на масата, а след този феноменален удар в среден ляв джоб, Иван Минков вече води с 23 на 19. Извадете 10 точки от неговия актив 13, прибавете ги в актива на Момчил Николов, 29 на 13 може да е резултата за Момчил Николов в момента.
това не е само, че не е така, той дори изостава и след това попадение от разбиване 24-та точка в сметката на Иван Минков. Той има нужда още от 14 за победа в този матч, докато Момчил Николов ще трябва да се бори с зъби и ногти за 27. Както каза в една поговорка, каквото си направиш сам, никой друг не може да ти го направи. Имаше чудесни шансове Момчил Николов да унищожи буквално Иван Минков. Можеше да има командна преднина в момента и то да се бори за 14 точки. Вместо това ролите са разменени. Тук на всичкото отгоре късмет за Минков, който пропусна тази единица, но виждате ситуацията снукър, в която остави съперника си. И облаците над отборът на Sharpshooters заплашват да замъглят мерника на снайперистите в този първи матч. Тук много добро изпълнение на Момчил Николов. Избра джъмпшот за излизане от този снукър и по всичко изглежда, че изкара късмет. Ако единицата или бялата бяха спрели малко по-рано, тази топка щеше да е налична за горен ляпджоп. Сега обаче снукър и за Иван Минков. Да, беше редно все пак малко късмет да сполети и Момчил Николов. Предвид това, което се случи с предишния удар. Но в момента можем да кажем, че Иван Минков напълно заслужено води, след като се възползва от грешките на противника си. Тук не само, че успя да излезе от тази трудна ситуация Минков, на всичкото отгоре той успя да постави и контраснука на съперника си. Ако се чувства достатъчно уверен в способностите си да скача с бялата, Момчил Николов може да се опита да отбележи топка номер 1 тук. Изглежда, че се насочи именно към стола за почивка, за да вземе джъмпщеката. Ще трябва да удари бялата с доста голям ъгъл спрямо масата, тъй като близостта на топка номер 4 е доста малка. Не успя да го направи, трябваше още да повдигне щеката си и топка в ръка, което най-вероятно ще направи точките на Иван Минков поне 25. Все по-лошо и по-лошо се развиват нещата за Момчил Николов. Със сигурност един доста класен състезател, но когато става дума за плейофи, може би малко не му достига, не от гледна точка на умения, а по-скоро на психика. Още малко трябваше да продължи тази бяла, за да има по-лесна топка номер 2 Иван Минков. Сега има опция за атака тук, може да предпочете и сейфти. Но със сигурност резултатът в момента доста успокоява състезателят на аматьорите. И това може да доведе единствено и само до проблеми за Момчил Николов. Феноменален изстрел на Иван Минков. Напълно заслужава овациите, които чухте с отборниците си. Много трудно изпълнение и дори има опция да вкара и тази топка номер 4, която според мен минава покрай топка номер 7, въпреки ударът да е доста труден. Удари седмицата, къде обаче отива бялата. Това може би отново е снукър. Въпреки че в най-лошия случай Момчил Николов би трябвало да вижда част от топка номер 4. Нещата тук отиват доста на зле за Момчил Николов и той трябва да се концентрира максимално, за да спечели, за да вкара колкото се може повече топки на масата. Няма значение вече дали ще загуби или ще спечели този матч, тъй като най-вероятно първото е по-вероятно. Въпросът е да отбележи колкото се може повече точки, за да даде шанс на съотборниците си да се върнат в този матч при евентуална загуба. Ето, че късметът спохожда и Момчил Николов. Дали преднамерено игра този кросдабъл през цялата маса или просто излизаше от снукър, няма как да знаем, но важното е, че тази точка отива в неговият актив. И сега нелесна петица, която обаче ако успее да отбележе, ще има почти автоматично пласирана топка номер 6. Той обаче пропуска. Момчил Николов се намира в доста дълбока и тъмна дупка в момента, която не вижда нито един изстрел.
с който да се опита да изплува малко от тежката ситуация, в която се намира. А Иван Минков продължава да нанася много тежки крошета по психиката на Никол. Видяхте какъв феноменален крос дава отбеляза Минков. Ако тенденцията тук се запази, този изстрел трябва да бъде пропуснат. Не! Обикновено след добър изстрел до момента Минков винаги пропускаше следващото си изпълнение. Сега обаче надгради над това нещо и не само, че вкара топка номер 6, която не бе никак лесна, а успя да си пласира и седмицата. 29 на 20, 4 топки на масата, които не би трябвало да представляват проблем за Минков. Осмицата е вкарана и тук нещата отиват към разгром. Без проблеми. 33 на 20. Иван Минков има нужда от само още 5 точки, за да спечели първият матч и да изведе отбора си напред в този финал на плейофите по Powerball. Тук обаче той прави фаул от разбиване, което значи, че ще имаме топка в ръка за Момчил Николов. Поглеждам набързо таблицата, която определя кой колко точки ще спечели след приключването от този матч. Момчил Николов е 6-ти ранг, което значи, че ако той направи между 18 и 22 точки, резултатът ще е 17 на 3 за Иван Минков. Така че следващата задача, ако приемем, че от тук нататък Момчил Николов се опитва просто да смали щетите, които отборът му ще инкасира в този матч. Междувременно добро излизане от този снукър, но остави топка номер 3 заложена за Иван Минков. Следващата задача пред Момчил Николов е 23 точки, което ще направи резултатът 16 на 4 при евентуална загуба в полза на аматьорите, разбира се. Този лейаут на масата не е никак лесен. От тук първата задача е пласирана топка номер 4, което е изпълнено с частичен успех, тъй като си остави доста голямо разстояние между кюбола и топката Иван Минков. Тук ще трябва да тегли доста през масата, за да се върне към центъра и да има топка номер 5. За да спечели мача ще му трябва 4, 5, 6 и 7. А пласиранията... Добре, тук късметът не го споходи. Ако тази топка бе влязла, това щеше може би да стане малко множко за Момчил Николов, тъй като петицата беше пласирана. Пласирането от 6 към 7 също няма да е лесно, но да видим какво ще предприеме сега Николов. Ако отбележи тази топка, Минков ще има нужда и от топка номер 8, той обаче пропуска. Добрите новини за него са, че не остави лесна четворка за Минков, но той вече отбеляза един крос давал. Този ще бъде по-трудничък, но да видим какво ще предприеме състезателят на аматьорите. Не съм сигурен каква бе идеята тук. Сега дълга четворка за Момчил Николов. Ако успее да направи един стоп-шот тук и след това да има налична петицата, това ще бъдат двете точки, които в момента се явяват минимум пред Момчил Николов. Това обаче пропуска. На всичкото отгоре размести и двете топки, намиращи се върху Меджик рака. 5 и 9. Труден изстрел пред Минков, тъй като близостта между бялата и топка номер 4 е доста малка. Но ако успее да отбележи топка номер 4 в долен десен джоб, след това най-вероятно ще има и петицата. Пропусна Минков. Но също толкова трудно удари пред Момчил Николов. Отново бих искал да изтъкна на преден план начинът, по който играе Иван Минков, тъй като напомням, че той загуби доста тежко от Калян Цветков само преди броени минути или по-скоро броени часове. Да успееш да се възстановиш от такава загуба и да играеш по такъв начин на финала, предвид и напрежението, което съпътства тази среща, е наистина достойно за уважение. Още повече, че Иван Минков не е някой от високите рангове, които играят постоянно и имат рутината да участват и да печелят такива мачове.
Нов добър удар на Минков. Вкара топка номер 4, което значи, че има нужда от още само 3, за да спечели този матч. Сега ако успее да задържи бялата в линия, така че да може да атакува топка номер 6, след като вкара топка номер 5. Може и да получи опция за затваряне на този матч. Имаше доста фаулс в тази топка, който в случая се оказа ненужен. Дали вижда шестицата за подрязване тук? Със сигурност има опции за крос дабъл, но нито една от тези две вероятности не е лесна за него. Има опция, разбира се, и за сейв. Да видим какво ще предпочете Минков. Може би се опита да подреже, но това не се получи. Сега крос дабъл пред Момчил Николов. Да видим дали стрелецът ще го предпочете или ще изиграе сейфти. Трябва да внимава Николов, тъй като съм сигурен, разбира доста добре, че развръзката в този матч не е никак далеч и всеки негов изстрел може да е последен, предвид, че Иван Минков има нужда само от още 2 точки, за да премине финалната права. Тези 2 точки можем да ги видим още сега. Дълга шестица с почти автоматично пласиране за топка номер 7. Не, пропуск. Къде отива бялата? Окей, фаул няма. Но сега тази шестица просто задължително трябва да бъде вкарана от Момчил Николов. Успя 22 точки, това обаче все още не му върши работа. В момента, ако резултатът приключи, ако матчът приключи по този начин, той ще загуби с 3 на 17. Има нужда и от топка номер 7, за да направи резултатът 4 на 16 като минимум. Браво! Успя дълъг и труден изстрел, който обаче му се получи, така че виртуално в момента резултатът вече е 16 на 4. Следващата граница, която трябва да достигне Момчил Николов, за да стане резултат 15 на 5, е 28 точки. Което няма как да се случи в този фрейм. Тук пропусна осмицата. За негова радост тя не остана никак лесна за Иван Минков. Тънко подрязване. А Минков трябва да мисли за топка номер 9, тъй като осмицата ще го доближи на една точка от финалната победа, но няма да бъде достатъчна. Предпочете крос дабъл Минков. Интересно решение. И сега също толкова труден удар и за Момчил Николов. Да видим дали някой от тях най-накрая ще предпочете да играе сейфти или и шарпшутърът ще атакува тази топка. Напомням ви още веднъж да се абонирате за YouTube каналът ни Game Masters League TV, тъй като съвсем скоро там ще публикуваме и останалите матчове развръзка от този финал по Powerball. Плейофите за есен 2015 година. Тук Момчил Николов пропусна и изигра крос дабъл, тъй като виждате къде спря бялата. Щеше да има топка номер 9 налична. И съответно 4 точки в неговия актив. Той обаче пропусна топка номер 8 и сега дълга осмица за Иван Минков. Точно в такива моменти избухва Иван Минков, когато напрежението се покачва и трябва да се правят трудни удари. Показа го на няколко пъти вече в този двубой. Тук обаче направи фаул. Построяването на мостът му бе затруднено от топка номер 9. Щеката се плъзна по бялата топка и съответно тя дори не намери линията, по която да стигне топка номер 8. Сега в златна възможност за Момчил Николов. Можеше да се приближи още към топка номер 9. Сега ще трябва да играе тази топка от разстояние, но ако я вкара, ще остане на една точка от следващият минимум, който трябва да постигне. Какво направи Момчил Николов? Нова топка номер 9, която той залага за Иван Минков. Това той ще го вкара, можете да бъдете сигурни.
С това подаръците в този матч стават общо 13 точки, които Момчил Николов даде на Иван Минков. И сега резултат ще стане 39 на 24. Иван Минков печели този матч с 16 на 4. Това вече е факт. И вместо резултата да е 26 на 37 за Момчил Николов, виждате измерението и на загубата на аматьорите. Това, разбира се, не значи, че трябва да омаловажаваме начина, по който игра Иван Минков. Той бе феноменален и напълно заслужено извежда аматьорите в този финал напред с 16 на 4. Абонирайте се за Game Masters TV, където ще можете да гледате следващите мачове съвсем скоро. Тогава ви пожелавам приятни мигове с останалите записи, които можете да гледате по YouTube каналът ни и по Game Masters TV.